Така, здравейте хора от YouTube, аз съм Харлет, нов съм в YouTube. Вчера си направих акаунт, смятам да качвам главно геймплейове, нали, на Champions Online и Dota 2 и Team Fortress и Gotham City, които са от Steam, нали. Чакай, само да покажа. Така, Gotham City е free to play, с това може да играете, да се изтеглите безплатно. Team Fortress 2 също и Champions Online тя може, нали, безплатно да изтегли. Иначе Dota 2 струва доста пари, аз безплатно я взех, един приятел ме прати и, нали, играя се от доста време вече. Така ще снимам също на Minecraft и Subway Surfer, ще ви покажа някои бъгове. Ако клиповете ми ви харесват, давайте съответно положителен вод, абонирайте за мен. Ще снимам също геймплейови и с приятели ще включа в тях. Друго. Мисля, че този клип да бъде само да ви кажа на какво ще снимам и че съм нов в YouTube. Да, чао!